Здравейте, приятели, и добре дошли на четвъртият епизод на Тайната на фишовете с Криси. Националната пауза приключи и е време да се върнем обратно в екшена. Преди това обаче, какво интересно видяхме през изминалата седмица? Като за начало и за съжаление, лъвовете ни не успяха да победят Северна Ирландия и отпаднахме от Лигата на нациите с 2 загуби, с 2-1, като у дома и като гости. Какви са добрите новини обаче? Европейският шампион Испания ще парафира у дома на 4 септември в битка с националите ни за Мондиал 2026. Останалите два отбора в групите ни са Грузия и Турция. Доста трудна задача ни очаква. Говорейки за положителни новини, Кристиано Роналдо счупи нов рекорд на Гинес. За португалецът възрастта очевидно няма значение и след 23 години игра за националният си отбор. Той записа 132-та си победа срещу Дания през изминалата седмица. Само едно може да кажем. Готови ли сме да се впуснем в анализи и прогнози за последният уикенд от месец март? По традиция си започваме програмата с неделното дерби между Левски и Ботев Пловдив в късния следобед. В предишен епизод на нашия подкаст ви споменах как сините са страхотен домакин този сезон и вкарват средно по 2 гола на матч. Но този двубой срещу канарищата би се оказал трудна задача. Отборът на Хулио Веласки са с 75 спечелени срещи у дома, в които са вкарали гол в над 90% от тях. Пловдивчани от друга страна са доста солидни като гости и допускат средно по 0,8 гола. Друга интересна статистика е, че по-малко от 20% от мачовете им са завършили с голи в двете врати. Последният мач между двата отбора бе през октомври миналата година, в която жълто-черните победиха Левски у дома с скромното 0-1. Дали биха постигнали и победа тази неделя? Дербито със сигурност ще ни предложи доста атакуващ футбол, в което се спираме не на голове, а на корнери. Сините записват средно по 7,4 корнера у дома, над 80% от които са над 5,5. Тук коефициентът може да варира, имайки предвид отварянето на пазара в деня на матча. В момента на заснемането на видеото може да намерите над 6,5 корена за Левски с коефициент от 1,98. От България към Италия и едно голямо дерби в града на Марадона между Наполи и Интер в късната неделна вечер. Отново в наш предишен епизод изговорихме как нещо наистина куца при отбора на Антонио Конте от февруари насам. И нещата продължават да не изглеждат добре за тима. Небесно-сините с 5 равенства, 1 загуба и 1 победа през последните 2 месеца. Поредното разочарование бе нулевото равенство срещу 19-тият в класирането Венеция. Мач, в който лесно можеха да се окажат и губещи. Как ще се представят от дома обаче срещу Милан? Росонерите много спешно се нуждаят от точки, като се намират на 9-то място в класирането. Последните им 5 мача в първенството са 3 загуби и 2 поредни победи. Ще успеят ли да излъжат Наполи за третата поредна? Дербитата между двата отбора рядко завършват с много голове, но винаги са много оспорвани. Последната победа бе в актива на Наполи като гост на Сан Сиро с 0-2. Но какви са очакванията ни за тази неделя? Имайки предвид факта, че победа на Наполи би ги върнало обратно на първо място в каучето и спешната им нужда да се докажат отново като лидери, прогнозата ни тук е единица с коефициент в 1,99, като не е изключена и комбинацията победа на Наполи плюс гол-гол, коефициентът на който може да потърсите в sezamsport.bg. Много неделно ни е тръгнало тази седмица. Хайде отново, но този път по-раничко след обед за едно атрактивно дерби между ПСВ Айндховен и Аякс в кралството на олетата. През изминалия сезон Аякс претърпяха куп промени, които повлияха доста негативно на клуба и те едва завършиха пети в Ередивизия. Включително с впечатляващите 40 точки разлика от ПСВ. Този сезон обаче нещата са тотално различни. Аякс са първи в класирането в момента с актив от 64 точки, докато съперникът им тази неделя е втори с 58 точки. Това дерби е известно още като Детопер и датира от 1928 година. В днешно време обаче, последните 4 срещи между двата отбора всичките завършиха с гол-гол, даже 2 от които с 5 или повече вкарани гола. И двата отбора са в страхотна форма и като домакини, и като гости. ПСВ обаче вкарват доста повече. Над 3 гола и едва 0,8 допуснати от дома. Аякс не остават по-назад и с почти средно 2 вкарани гола и също така 0,8 допуснати като гости. Смятам, че матчът между ПСВ Айндховен и Аякс ще бъде страшно оспорван и със сигурност ще видим голове. Прогнозата ни е за над 2,5 гола в матча, което е с коефициент от 1,53. Като
Не е изключено и да видим гол на датчанинът Люк Де Йонг, който е доста ненадминат за пореден сезон в Нидерландия, вкарвайки 12 гола в 23 мача, включително и последният мач срещу Аякс. Разбира се, коефициентът за голмайстор може да потърсите в sezamsport.bg. Ако сте съгласни с мен, използвайте бързо момента да заложите прогнозата на sezam.bg, преди да е паднал коефициента. За тези от вас, които гледат това видео директно от някой от нашите букмейкърски пунктове, може да създадете залог от sezamsport.bg. Последният матч, който ще разгледаме по-обстойно, е каталунското дерби между Барселона и Жирона, което ще се проведе отново в неделя. Обратно на Аякс, Жирона този сезон е спадна на 13-то място в класирането за разлика от изминалият, в който изненадващо завърши трети с само 4 точка разлика от Барселона. Последните 5 гостувания на Жирона се оказаха доста трагични. 4 загуби и 1 равенство, като последната победа на бяло-червените бе през 3 февруари срещу Лас Палмас, преди буквално месец и половина. Смело може да кажем, че тимът е в много лоша форма. Барселона обаче са изправени пред предизвикателство. 2 мача в рамките на 3 дни поради отменения двубой срещу Осасуна и централните защитници Пау Кубарси, Роналд Араухо, Иниго Мартинес и Андреас Кристенсен, които са контузени или под въпрос за предстоящите матчове. Каталунците са в серия от 4 победи и 1 равенство у дома в последните си 5 срещи. Средно през сезона вкарват по 2,7 гола и допускат по по-малко от 1 гол. Барса се нуждаят от победа срещу Жирона, тъй като битката за лидерството в Ла Лига е много оспорвано. Това каталунско дерби между Барселона и Жирона, според споменатото до сега, ще се спрем на една по-висока прогноза от над 3,5 гола в матча с коефициент от 1,88. Футболните страсти за този уикенд далеч не спират тук. Очакват ни също така 2 големи дербита от южните ни съседки и това са Бешикташ срещу Галатасарай в късния съботен следобед и Олимпиакос срещу Панатинайкос в неделя вечер. Бешикташ няма какво да гонят от Галатасарай в класирането, но се нуждаят от минимум равенство, за да останат в топ 4. Така че гол в двете врати е добър вариант тук. Друго, което бихме предложили, е гол на Виктор Осиме, който превзе турската лига с 20 гола в 22 мача до сега. Очакванията ни за мачът на гръцките колоси е за доста положения, но малко голове. 2 много добри защитни отбора, които вече си спретнаха цели 3 мача помежду си тази година и 3 завършиха с под 2,5 гола, което е нашата прогноза тук. Побързайте да намерите и заложите своята прогноза на sezamsport.bg преди коефициентите да са паднали. За финал се завръщаме към любимата ми част – рубриката на Криси. Продължаваме празничната обстановка от специалният ни епизод и днес съм ви подготвила отново 3 прогнози. Първата е от португалската втора лига и това е матчът между Визела и Портимонезе. Домакините са отбор, който следи от 2022-2023 насам. В момента се намират на второ място в класирането с 4 точки разлика от лидерът Тондела и са в серия от 4 победи и равенство в последните си 5 мача у дома. Прогнозата ми е за победа на Визела с коефициент от 1,59 в sezamsport.bg. Втората ми прогноза е от английския чемпионшип и това е съботния матч между Кардиф и Шефилд. Над 80% от мачовете на Шефилд в този сезон са завършили с над 8,5 корнера, като тук се спираме на една линия отгоре за над 9,5% от 1,56. Последният ми избор е от втората немска Бундеслига и това е матчът между Хановер и Магдебург. Двата отбора с еднакъв брой точки и при победа могат да вземат четвърто място в лигата. Последните 5 мача за Хановер у дома са 5 равенства, като във всички да са отбелязали поне по един гол. Същото важи за Магдебург от към голове. В последните си 5 срещи като гости са вкарали минимум по един гол във всеки матч. Спирам се като прогноза двата отбора да си отбележат гол с коефициент от 1,52. Свалихме мартениците за късмет на 22 и този уикенд печалбите ще са наши. Пролета настъпи, ледовете се разтапят, а напрежението само нараства. Навлизаме в решаващия етап на сезона, битката за трофей, спасение и футболна слава те първа започват. Ще има драма, обрати и моменти, които ще се помнят дълго. Следете тайната на фишовете, защото най-доброто те първа предстои. До следващият епизод.